Хайде сега да видим Венци рибарчето каква фаща големия сом. А да го видим Венци кой ще. А? Я да видим цеца рибарката каква риба ще фани. Ооо. Да. Браво, добре. Айде стига вече. Дай сега да видим на нашото си. Упава ли, бе? Тя е, че тъй като са много близо не се вижда пръчката. Че ти де си ходила ти с нея? Ходя да му кажа да излъклъвне. Той ще рано умрел? Оп, къде тръгна е, Венци? Къде тръгна е? А? Още рано за баня, брат. Чак. Аз съм сега оператор. Занимават оператора за да пусти. И бах ти слънце, нищо не виждам. Те ще кажеш. Чакай, очила искаш ли? Твоите не ги знам къде ето, ще ти дам на красно. Искаш ли цай себе? Тъй, извади много дълго въже и на дъното. Не бе. Ама сега ще я заснема и другия ви улов какъв е, да ви се смеят хората. Той стана по-голям. Надули са. Може да докарай там, дете е красно. Къде ще го вари? Там по-рано. Аз да волям ръката дъпна. Те ще кажеш. Ще капна една Магдаленка пък. Аре бе, рибари, къде са ви рибите, бе? Чакай бе. Кот чакай. Че остана без батерия вече. Чакай, нищо не виждам, бе. Не, наистина, тото и слънце. То с нещо се освятна, то сом. И бах тъй в слънцето. Аре, ма, очила сте, аз ти умрях като кьопек тука. От. Ами не ми говорите, бе. Бурчет, ти нещо са напъда. Дай да го целим с камъни, бе. Браво. Чакай, ама дърпай го. Ние може го дотътнем до брега, той дърпай го нататък. Оп. Къде той? Заповядай къде ня. И нищо не се вижда, не може да се заснеме нищо. Аз се обърни се насам малко. Така. Ач. Дончо, чакай, Дончо, че тук. Дали ще се снеме нещо от това слънце? Оп. Ко стана, брачет? И камъка ли носиш? Не. Без камък. Ох, котьо, капелета майка ти. Чакай, брачет. Да видим. Чакай. Те са умирали са иншарани? Те са умрели. Дрътия шаро. Ще ядеха сам баница. Чай да не умре до довитъра той. Ко стана тук? Дискорди. Можеш ли влезе ти? Браво. Ма не от тези дете се борят много. Не, бе, то от тежестта. Ма като тръгне и развива, няма. Той двете куки налапал. Дръж. Дай мъже направо. Мъчет. Мъже по дългото име. Дай снимай с камера, дай хуй, дай плюнка, дай въже. Ей, сега ще донеса.
Леко само, леко ги въди, да не стане някой... Муцо, дай ни клещи имаше там, не знам. Чакай. Къде? Муцо, нас няма тя да не са клещи. Ай, Муцо. Носа ли клещи? Не. Бъжи, по-бъжи. Дълго. Пак добърче да ще оправи работата. Да, тя му ти е работа. Ачо под седалката на джипа отзад има. Много ти лилава въжето, бе. Ти коли ще върна запасне стои въже? Братет, купувал съм сега, тихо. Купувал. Какво ще отнош не? От те фанат купени от друга бе Не купуват те, че аз да купя, бе. Да му се не види. Те ко купят, доби така му. те ко купят и аз ще купя. Разкърви го пак, Атоня. Леко, много, къде? Бъркаш. Дълго трябва да е въжето, да може да се влезе А, този път ще стане работата. Вчера нещо вече му направи на Сома. Не е бал заради той вчера. О, че то странко е ебна, бе. Кар се сега снима, бе. Айде, довиждане. Е тук.